Проектът е стартирал още в началото на тази учебна година. Интерактивната веб-платформа предлага онлайн уроци за допълнителна подготовка на деца по учебното съдържание от предучилищна до 12 клас с учител в жива видеоконферентна връзка. Уроците на Прознание се провеждат във виртуална класна стая по авторска методика за дистанционно преподаване, съобразени с обратната връзка на учители, родители и деца, стана ясно на пресконференция днес. Това е първата по рода си интерактивна онлайн платформа, която предлага допълнителна подготовка по учебното съдържание в виртуална класна стая с учител на живо. Всичко се случва в реално време, децата работят в малки групи, могат да участват от всяко едно място, което разполага с интернет връзка. Необходимо е да разполагат с лаптоп, с камера, микрофони, слушалки, могат да влязат в урока и да се срещнат с връстници от цялата страна, както и с квалифициран учител, който да им помогне да развият своите умения. Удобството е, че не се налага да пътуваш и разбираш по-добре учебния материал, тъй като и начинът, по който е представен, е атрактивен и интересен за младите хора, защото е съобразен с новите технологии. Тази платформа се разработва от нашия екип, който се състои от образователни специалисти и IT специалисти от 2013 година. Проектът стартира тази есен, така че ние вече имаме една учебна година зад гърба си, имаме нашите първи успехи на малките матури и на големите матури и продължаваме напред с лятната академия, това, което да предложим на учениците като осмислене на свободното време през летните месеци. Възможност да поддържат своите знания, така че когато се върнат на есен в училище, да стартират с един добър резултат на входящите тестове. Все повече млади хора и тинейджери се интересуват от възможността да се учи по този начин, коментира още Вероника Рачева.